Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Спорт в обектива на живо по канал 3. ЦСКА направи първата си грешна стъпка у дома, след като завърши преди малко 0-0 при домакинството си на Славия в матч от първенството на страната. Всеки момент ще бъдем на стадион Българска армия, където имаме две камери, едната пред съблекалните на двата отбора, едната в залата за пресконференции, където ще чуем какво ще кажат и двамата старши треньори. Драми, нерви в края на този двубой. Тончи Кукуч скочи да бие вратаря на Славия Георги Петков, който не играва в тази среща. Повече подробности след малко от нашия репортер Ивка Димитрова. Ще обърнем внимание на всички матчове, които ще се играят утре и класирането в А група. Разбира се, и всичко, което се случи в срещите от В група и матча, който излучахме за вас на живо по-рано през деня. Сега обаче бързаме към стадион Българска армия, за да разберем как се разви този двубой и какво става пред стадион Българска армия. Наживо пред стадиона е нашия репортер Ивка Димитрова. Здравей, Иве! Добър вечер, Киро. Изключително горещо е тук на стадион Българска армия. Ще оставя камерата да показва кадрите, които се случват тук, защото преди да кажа още нещо за матча, ще обърна внимание на ситуацията и на това, което се случи. Две изявления имаше от страна на Иво Котев, но сега в момента вижда напрежението пред съблекалната на гостите, където феновете на ЦСКА очакват Георги Петков, вратарят на Славия, който днес не взе участие. Той обаче бе на резервната скамейка. И така, освен че вдигна нервите на червените привърженици, остана без отговор и въпроса какво всъщност прави той на резервната скамейка, след като не е вписан като резервен вратар. Но малко подробности, малко по-късно. Сега да видим какво ще се случи тук пред съблекалната на Славия. Феновете са тук още след края на матча, се събраха, понамаляха в известна степен, но продължават да изчакват излизането на Георги Петков. Със сигурност полицейското присъствие ще успее така да озапти феновете на ЦСКА, които се ядосени от ситуацията и това, което се случи. Тончи Кукуч провокира най-вероятно, се втурна към саморазправа. Питай, какво прави? Урсула не е записан в никаква група и е написан. Предаване. Ама какво снимате? Снимате как ви ми идите? Не снимате угол, не! Това не мога да, не? Киро, пооттеглиха се феновете на ЦСКА, но въпреки това ще изчакат всички да се оттеглят тук, преди да допуснат автобуса на Славия да напусне. Друго любопитно нещо и по-скоро една от горещите теми след мача, извън това, което се случва на терена, е изказването на Иво Котев и за това, че съдийският наблюдател на срещата е бил сменен в последния момент, без ЦСКА да бъде уведомен на една грешка, която ще потърсим обяснение и за нея. Димо Момиров е бил вписан в началото, като пък на техническата конференция не е присъствал съдийския наблюдател. Той се е появил в последствие. Друг е бил човекът, който е заменил Димо Момиров по време на срещата. Ще чуем малко по-късно в нашия ефир тези интервюта и мнения след мача. В очакване сме и на Александър Томов, който да излезе също да отговори на доста въпроси, които пък са свързани с бъдещето на клуба, погасяването на дълговете. Престоя му в Лондон, виждате вече, че напрежението е потушено. Полицията успява да изтика феновете от мястото, където е паркирал автобусът на Славия, за да може белите да напуснат безпроблемно стадион Българска армия. Ще видим обаче дали всъщност ще успеем и ние да стигнем до Славия или вече така безпроблемно и чрез охрана. Белите се успели да се качат на клубния си автобус. Това ще бъде и причината, поради която няма да може да чуем мнение от лагера на Славия или да потърсим най-вече Георги Петков да даде обяснение всъщност и той какво прави отдолу на писата. Добре, и след малко ще се върнем при теб, защото горе пък Стойчо Манено започва да говори. Интересно да чуем какво ще каже старши треньора на ЦСКА. Мисля, че си играхме едни добри 20 минути, в
които създавахме така 100% и положение, които можехме да отбележим и да решим мача в наша полза. Но там нататък така преобладаваше, изпаднахме в една нервност и напрежение. И мисля, че това е тази нервност и напрежение идва от факта, че на всяка цена трябваше да се победи в този матч. За да допустим такова напрежение, нервност, това говори, че все още ни липсва опит, за да мога да се контролираме на терена. Мисля, че тази нервност така провали доста наши атаки, доста ситуации, които можехме да отиграем по-правилно и да отбележим гол. Особено през второто по време. Малко по-трезви така, можеше съвсем друго. По друг начин да се изиграват определени ситуации, които да донесат победата. Това е. Въпрос, колеги, Ваня Николова, канал 3. Там имаше футболист на Славия, който не е в групата. Гоша Петков, който го е провокирал. На пистата е бил, няма право там да спи. Ние наблюдаващия, аз лично не го видях, беше ли на мача, не беше ли. Не знам, не мога да го коментирам повече. Други въпроси. Петър Иванов, БНТ. Господин Младенов, само преди седмица ЦСКА показа убийствена ефективност в атака. Днес точно обратното, проблеми завършващата фаза, на какво отдава? Аз казах преди малко. Мисля, че липса на опит. Прекалено млади сме. Особено в атака, където това напрежение, тази нервност попречиха днес да вземе матча. Защото ние създавахме доста голи положения. Проведохме много атаки, именно тази нервност и напрежение, така от липса на опит идва. Ако бяхме по-опитни, по-рутинирани, ще имаме малко по-трезво да реагираме в определени ситуации и да матираме отбора на Славе. Защото ние имахме много атаки, много положения. Други въпроси. Стефан Стефанов. Господин Младенов, сигурен съм, че за вас знаете, че от тук до края всеки мач е финал за ЦСКА. Ще успеете по някакъв начин да уверите и футболистите, че това е така? Те го стават. Сега, допълнително това, което ни затрудни в днешния матч, е липсата на опции в предни позиции. И Немане, и Иван Стоянов, и Аурелиан отсъстват поради контузии. Това допълнително затрудни, защото ако ги имахме тия състатели, ще имаме да реагираме по корен различен начин, да засилим атаката, да имаме по-голямо присъствие, когато заиграем с два на центра на нападателя на върха на атаката, вътре в наказателното поле, да имаме по-сериозно присъствие. Тия неща днес ни попречиха, нали? Но и това го има в футбола. Това, че ще бъде финал всеки един матч, то не е нещо ново за ЦСКА. Миналата година беше пак същата работа. Всички матчове бяха по един и същи начин подходихме и днес по този начин. Да търсим победата на всяка цена и момчетата се потрудиха. И се постараха, съм доволен от всички старанието им и това, че се вложиха. Единствено това, което коментирах преди малко, липсата на опит доведе до напрежение и нервност в определени моменти да се взимат неправилни решения, оттам да се допусне и брак в отиграването. Ваня Николов. Сменихме и схемата на игра, и завъртяхме определени ротации, направихме вътре на така в офанзивен план. Имахме ситуации, второ поне имаме ситуации. За съжаление, не успяхме да отбележим. Аз имам уверението на доктор, че още следващата седмица ще мога да разчитаме на Иван Стоянов и на Орелиан. Мисля, че и Немане ще се възстанови. Ако не, в прекъсването ще бъде готов. Други, пак Стефан Стефанов, заповеди. Господин Младенов, очаквате ли до края на шампионата да срещнете отбор, който да ви направи 5-6 фала и да не получи нито един жълт картон срещу вас? Всичко. Виждаме такива мачове в Спарзи. Аз също не видях едно нарушение вътре в наказателното поле срещу Платини, но така е преценил съдата, така е отсъдил. За съжаление, днес не можехме да спестим средствата, които противниците дават като стимул, но в край на края ще и това го има в играта. Това не е никога. Следващия мач,
Всичко е възможно. Всичко е възможно. То почти всеки мач има провокации. Но трябва да се предпазим от такива провокации, трябва да бъдем трезво мислищи, да гоним и нашата цел, да следваме всеки един мач, да търсим максимума, да печелим мачовите, пък в този момент това трябва да направим. Да се концентрираме изцяло в нашата работа, както до сега сме го правили. Аз нямам никакви оплаквания. От страна на отбора до този момент бяхме една добра машина. Надявам се, този район мач няма да направи склати. Нормално да разстрои, нормално да сме ядосени в момента, да съжаляваме, но това е футбола. Има ги такива мачове. За съжаление, втори път допускаме равен мач със Славия. Но пак казвам, липсата на така на головите в днешния мач доведоха до това равенство. Бяха ли ви информацията преди мача за Тончиков, че за отнемане на точки? Не. Не се фащаме вече на този вид провокации. Други въпроси имате ли, колеги? Благодаря ви, приятна вечер. Това е старши тренер на ЦСКА Стойчо Младенов. Ние отиваме пред изхода на ВИПа на стадиона Българска армия, където говори председателя на надзорния съвет на червените Александър Томов. Това са от поредните случаи на бившите юнаци, когато са правили сделки за няколко матча, правили за очевидно с цел комисион и след това клуба трябва да плаща такива гигантски суми. Просто възмутителна история, но очевидно живеем в такива години. Не знам дали тези хора, така, някаква съвест им останала, но това са наистина просто... Аз не мога да те споделя нищо. Просто това са хиляди случаи. Десетки трансфери, безмислени, правени за комисионни, вкарвани, изкарвани. Мисля, че сме на края. Още малко ни остана да решим всички случаи. Между другото, ще има пресконференция моя, вероятно, или в края на тази седмица, или в другата. Следващата седмица след мача с Хасково ще преценим още, в която ние ще ви докладваме за финансовите резултати една година по-късно. Тоест, знаете, че в търговския регистър публикувахме първите финансови резултати на 31 октомври 2013 година. Сега една година по-късно ще съобщим какво е останало от дълга, какво е изплатено, кому е изплатено. Но аз мисля, че като цяло имаме тенденция, която е изключително позитивна и това ще проличи в сумите, които ще чуете. Мислите ли, че атаките са умишлени от лицата, които споменахте? Или... От лицата, които споменахте, или не е малко странно от тези лица да са подписвали договори и да говорят пред медиите за тези неща? Ами вижте, нахалството и наглостта придружават престъпленията. Това са лица пряко замесени в тези неща, включително адвокатчета, новобранчета, хора, които са протакали сделки, тупали са топки, взимали са хонорари тълсти за всичко това. В крайна сметка, днес всичко е явно за хората, така че според мен, каквото и да говорят, единствено могат да бъдат използвани като, как да кажа, пропагандисти на тези, които не обичат ЦСКА. Тоест, ясно е, че те ги използват като, как да кажа, добре, ще се спесте думата, защото ми иде за нещо улично, ще го прескочи, защото има все пак и журналисти дами тук. Казахте за случая с Медицин. Има ли развитие по случая ни се? Ботев ви дължи процент от трансфер? Мисля, че има позитивно развитие в ръководството на футболния съюз, който разбира, че тези пари ни дължат. Ето това е на определени чиновници в БФС абсурда. Значи, когато става дума за абсолютно същия случай, по случая Стойко Сакалиев, ние трябва да плащаме от 2002 година. Абсолютно същия случай. Само, че нов случай за НИСЕ. Той не се включва в лицензионната комисия. По случая Ботев Пловдив. Така че вие си представете каква несправедливост е това към клуба. Да, ако, например, срещу нас винаги се атакува, винаги за стария случай, както знаете. Ето това е случай, който очевидно Дух от Бог се възползва, той е състезател. Очевидно, че е платен без да влезе един лев ЦСКА. Продаден е под масата. Лицето Гърне или Гърневски, не знам как да го нарека, е сложил своя фирма да получи парите. Което е чисто длъжностно присвяване и престъпление. И в крайна сметка футболния съюз още не е предприял действия, за да можем да си получим парите. Апелирам към тях и към ръководството в името на новото отношение на БФС да можем да получим тези пари. Това ще бъде, разбира се, добре за клуба. Споменавате няколко пъти БФС. Предишният път, когато си разговаряхме тук, заявихте, че ще подадете молба за смяна на часа за мача с Лудогорец. Докъде стигнахте? Не получаваме за сега разбиране. Макар, че имаме режим на диалог с ръководството на футболния съюз, разговаряме с тях.
За сега оценката, която чуваме неофициално за сега, вероятно ще излезе с официално становище, че тъй като матча на Лудогорец Ливърпул е в средата след нашия матч, те предпочитат да дадат на сегашния български шампион един ден повече. Аз не искам да влизам в такива детайли, аз само мога да кажа едно, че продължавам да твърдя, че ако матча беше в събота, това нямаше да попречи по никакъв начин на Лудогорец и продължавам да твърдя, че това лишава българските фенове, огромната маса червени фенове да дойдат на този матч, защото петък вечер очевидно е, че хората от провинците, които желаят да дойдат, а те са огромна маса, няма как да го направят, както и всички хора в София, които са на работа по-докъсно. Това е проблема. Така че ще намерим, аз пак казвам, в режим на диалог сме с Футболния съюз, надяваме се все пак на едно разумно решение. Ливърпул, доколкото ми информира, ще играе в неделя свой шампионатен матч и след това ще дойдат в София, така че не разбирам защо този ден в повече при положение, че Лудогорец остават в София, че това е толкова фатален ден. Но това няма да бъде празник, защото когато се играе пред по-празни трибуни, разбира се, е по-лошо. Ще бъде ли отворен сектор Г за дербито с Лудогорец напълно? Да, сектор Г е изцяло готов, останали са съвсем малко седалки. Комисия готви се за прием от страна на Футболния съюз. Сумата, която изразходвахме, знаете вече. Ето парадоксите. Това го правиме с частни пари, с пари на клуба, а то става собственост на държавата. Това е дискриминацията на ЦСКА. Докато базите на ЦСКА не се върнат, няма да има справедливост в българския футбол. Последно понякога, последните въпроси. Нямаше и през седмицата да коментирате и дисциплинарната комисия, наказанията, които наложи. Аз не желая да коментирам тези решения. Всички знаят какво стана на матч с Левски, всички виждат как реагират журналистите, медиите. Според мен това са адекватни реакции. Естествено, че Левски беше погален. Ние от това нито печелим, нито губим. Не сме хора, които са пълни със злоба. Аз винаги съм казал, че за да има силно ЦСКА, трябва да има и приличен силен Левски. Сега в момента не е така. Ето днеска след голямата победа в дербито, ние в някаква степен подценихме малко задачата днеска. Особено в началото, когато трябваше да решим матча, когато изпуснахме супер чести голова. Така че каквото са решили, гледаме напред и така. Тончо Кукуч без местен скандал, той беше свързан с определени бонус. Говорихте ли с него, тъй като вие бяхте чужбина? Отношенията между нас като гости и Кукуч са перфектни. Това е голям мотиватор, човек, който истински обича ЦСКА. Всичко това, което беше изписано, лично той ми каза, че е злоупотреба и лъжа. Лично на мен го каза. Предполагам, че нещата са наред. Той има право на една комисионна, тъй като изигра определен брой мачове, ще я получи в близките дни. Никакви срокове тук не са нарушени. Така че дали ще я получи в един или друг ден, това решава ръководството. Така или иначе ще си я получи. Заслужени са. Той сърцат човек, играе силно. Днеска отново на косъм се разминахме с победата от най-невероятния удар, който имаше. Но във футбола понякога става и така. Градата спаси противника. ЦСКА и Левски винаги са в прожекторите, но феновете на Левски не са ли малко крайни в момента към ръководството на синия клуб? Аз не мога да давам оценка. Аз само мога да кажа, че и нашите фенове, и техните фенове са винаги репер. Те са винаги така нещо, което не може да се прескочи. Недейте мислете, че нашите фенове биха търпяли, ако ЦСКА беше в това положение. И затова тези клубове са силни, са исторически клубове. Защото имат фенове, които не позволяват да се случи така да се случи трагедията. Спира трагедията. Миналата година, когато юнаците от Перник пратиха отбора в В-група, нашите фенове тук изкопаха един гроб и се хвърлиха на борба. Аз лично тогава бях посетен сигурно от 10 групи фенове, преди да се ангажирам с клуба. И тогава отново видях, че тези фенове спасяват клуба си. Така че според мен това е оздравително. Сега, разбира се, не мога да коментирам изказвания конкретни, но те търсят изход. И дай Боже да го намерят. Аз пак казвам, за да има силен футбол, трябва да има и Левски, който да се стъпи на краката. И да няма тази опасност, която всички фенове си ни се безпокоят, да отиде в втората частица. Защото това, разбира се, би било така несериозно. Но нас това не ни интересува. Ние сме ЦСКА, нас ни интересуват нашите игри, нас ни интересува сам матча с Хаско, след това матча с Лудогорец, който може да се окаже много важен за плейофите. И това е. И момчета трябва да гледат напред. Трябва да се отърсят от това, което им се случи сега. Разбира се, нищо особено не се е случило, но така е, че две точки са болезни. Така изпуснахме
смешно изпуснахме мача в Черно море, така изпуснахме и мача с Славия през 2-2, който беше преди време, но това е футбола. Срещу Славия по принцип очевидно играем трудно. И срещу затворени, плътно затворени състави, какъвто е белия отбор. Довиждане. Видяхме какво каза и Александър Томов. Малко по-късно ще видите в нашето предание цялото му изявление, тъй като докато старши треньора на ЦСКА Стойчо Моненов говореше на пресконференцията след равенството 0-0 със Славия на стадион Българска армия. Не можахте да видите първата част от изявлението на Александър Томов. Ще видите по-късно в предаването ни Иван Колев, старши треньор на Славия, който също говори на пресконференцията след края на матча, какво той заяви в този матч, както и, разбира се, изявленията, за които Ивка ви каза преди малко, на Иво Котев, първо преди да отиде да разговаря с феновете на ЦСКА, които чакаха да изпратят подобаващо Георги Петков, вратаря на Славия, който пък очевидно така създаде проблеми, тъй като не е бил записан в тимове лист сред резервите, пък е стоял на скамейката. Ще разберем малко повече подробности, вероятно около този казус малко по-късно. След това, разбира се, и втората част на Иво Котев, след като говори с феновете на ЦСКА, какво заяви пред журналистите. И разбира се, трябва да уточним тук, че Георги Петков се превръща в една изключително интересна фигура, тъй като си навлече гнева и на феновете на Левски, и на тези на ЦСКА, и общо взето сега не го харесват нито едните, нито другите. Сега ще видим таблицата с резултатите от мачовете от А-група, които се получиха вчера и днес, тези, които предстоят утре, след което, разбира се, и класирането, а след като стане това, ще се върнем отново на стадион Българска армия. Ето ги сега резултатите. Марек Лудогорец 0-4. От вчера е този двубой, изтеглен в петък заради участието на Лудогорец в Шампионската лига. ЦСКА Слави от днес 0-0, първи загубени две точки на армейците като домакини на своя стадион от началото на първенството. Утре е другото столично дерби между Локомотив София и Левски на стадиона в квартал Надежда. От 13 часа е този двубой. Разбира се, след неговия край ще бъдем наживо с всички отзиви, интервюта, коментари, изявления на пресконференции и така нататък. Всичко това ще бъде, разбира се, миксирано с студиото ни преди матча Бдин Видин Спартак Плевен, който започва от 15 часа. Други два двубоя има от 14:30. Черно море домакин на Ботев Пловдив, а Локомотив Пловдив приемат има на Хасково. И една среща ще се играе в понеделник от 17:45, когато отбора на Берое е домакин на Литекс. Сега ще видим и какво е класирането, въпреки че ЦСКА изгуби първи точки като домакин. Продължават армейците да бъдат на първо място в подреждането в А-група с 33 точки, след като днес спечелиха една. На второ място отбора на Лудогорец с 28. По-близо са футболистите от Разград, след като червените не спечелиха 3 точки днес. На трето място е Литекс. На четвърто е Берое. Двата отбора играят заедно един срещу друг в понеделник. Ботев Пловдив взема петата позиция с 21 точки, колкото има и Берое. Левски е на шесто място с 21. На седмо е Локомотив София. Тези два отбора се срещат утре от 13 часа. Доста интересно. Между четвърто и седмо място отборите са се събрали в една точка. Ако прибавим и Литек с 22, общо взето могат да станат сериозни размествания след този кръг в А-група. На 8-ма позиция е Черно море с 15 точки. 9-ти е Славия с 13. Толкова има и Локомотив Пловдив, но смърфовете са с мач по-малко. На 11-та позиция е Марек с 12 точки, а Хасково е последен с 4 точки. Това е и класирането в А-група. След малко в нашето предаване какво очакват феновете на Левски, каква провокация според тях може да се случи утре на матча с Локомотив София, групата на сините за матча с червено-черните, колко струват и билетите на стадиона в квартал Надежда за този двубой. Сега обаче се връщаме отново на стадион Българска армия, все пак от Ивка Димитрова да разберем как се разви този двубой, какво стана в края на матча. Имаме ли подробности около това Тончи Кукуч дали е достигнал до Георги Петков и какво се е случило с тях двамата, и разбира се, да ни каже да очакваме ли още интервюта от събеседници пред стадион Българска армия, или всичко около тази част в нашето предаване приключи.
Иве, отново към теб. Киро, в момента изчакваме делегата на срещата и съдийския наблюдател, за да разберем повече около организацията на срещата и всъщност какво се случва с тези длъжностни лица и най-вече обяснение от делегата дали Георги Петков е имал право да бъде долу на скамейката, за да се получите тези провокации, които се случиха. За съжаление, докато изчаквахме да излязат футболистите на ЦСКА, повече от тях се тръгнат, а и тези, които все пак останаха, няма да застават пред медиите. Това ни бе предадено от преслужбата на клуба. Няма го и Тончо Кукуч, разбира се, за да вземем мнение от него за това, което се случи, но той след края на двубоя е блъснал в гърба Георги Петков. Явно имало някакви устни пререкания между двамата. Тук за най-огромно съжаление не можахме да вземем мнение от Георги Петков, тъй като автобусът на Славия бе блокиран. Ако трябва да обобща съвсем накратко срещата, Славия за първен път показа, че като домакин играе по-добре. В случая пък ЦСКА не игра на нивото, на което се представяше в последните срещи и очакванията, които феновете имаха от тази среща, успя белият тим да противодейства на лидера в А-група. Така след на фона на по-слабото първо по време, двата отбора дигнаха оборотите през втората част. Тук няма да влизам в подробности с положението. Смятам, че всеки видя какви бяха те. Три точни удара. Най-опасни ситуации имаше за ЦСКА през първата част. През втората по време пък Славя се затвори в своята половина и се отбраняваше. Явно решиха да бранят точката, която бе сигурна при 0-0. Така Славия не успява да допусне загуба от ЦСКА за втори пореден път през този сезон, а пък червените не успяха да преодолеят своят съперник Овча Купел. С това мога да заключа тук в този празничен ден, иначе за България, на народните будители, в който и феновете на ЦСКА имаха един транспарант, че в тези времена, когато управляват чужди, има нужда от будители. Това бе призива на червените фенове от към сектор Г в този ден. Добър внимание на този празник, който се случва на фона на всичките горещи сцени, които бяха и след края на двобоя. Ще видим в ефира на канал 3, в продължението на Спорт в обектива и неято на Иво Котев, който два пъти говори пред медиите. Веднъж за това, което се случи непосредствено след двобоя и втори път той се върна при представителите на медиите, за да даде повече подробности около делегата, около съдийския наблюдател, всъщност кой е бил той, защо е бил заменен и това, че от ЦСКА не са били уведомени от Българския футболен съюз, че ще има такава смяна на Димо Момиров, който още в началото при съдийските наряди е бил обявен като делегат на тази среща и още веднъж от ръководството на ЦСКА подчертаха, че това, което се случва организационно извън на срещата, няма не хвърлят вината върху това за резултата, който се получи днес. Две отделни неща, като спортно-техническо представяне и като всички теми, които обсъждаме сега след края на двобоя. Затова предлагам да се разделим от тук и да видим всъщност какво каза и Александър Томов в началото на своето интервю и Иво Котев на два пъти, когато застана пред медиите. Точно това ще направим, Иве, и естествено малко по-късно ще се върнем отново при теб, за да разберем какво са казали длъжностните лица след края на този двубой, какви са обясненията, които са дали пред журналистите. Трябва да отбележим, че Станимир Стоилов стана шампион с отбора на Астана в Казахстан. Историческа първа шампионска титла за този тим в първенството на тази държава. Малко по-късно в нашето предаване подробности и около тази тема сега. Продължаваме с изявленията след края на мача между ЦСКА и Славия, завършил наравно 0-0 на стадион Българска армия. Какво заяви Иван Колев, старши треньора на белите? Съвсем очаквано, изключително труден мач за нас, предвид ситуацията, в която намираше. Но точно за това искам да поздравя футболистите за положените сериозни усилия на терена. Независимо от проблемите, които имахме, искам веднага да кажа, че ние нито за миг не сме помислили да излизаме тук на терена, за да се браниме. Искахме и се подготвяхме да отбележим и гол. Както виждате, много рядко изритвахме топката безцелно напред. Искахме с
задържане на топката, с комбинации, с съответни взаимодействия, да стигнем до голова ситуация. Хубавото, че имахме някои такива възможности. Не се получи, но за щастие и на ЦСКА в началото на матча имаха някои положения и при тях не се получиха, така че 0 на 0 е резултат, който на този терен мисля, че е добре за нас. Ваня Николова, видях въпроси на канал 3. Аз изобщо не видях какво стана. Не. Аз веднага след свърши матча, веднага отидох до скамейката на ЦСКА да се поздравя с треньорите. И тогава видях, че двата отбора бяха хукнали към нашия тунел. Но не разбрах какво се случи. Ама защо мен питате? Моля? Аз съм човек, където нищо не може да каже по този въпрос. Други въпроси? Пак Ваня. Според мен са две причини. Първо, огромно напрежението, когато играем на собствен терен. При най-дребните грешки нашата публика нормално е поизнервена доста от това, че през вече доста години отбора не е на добро ниво. И самата публика е много чувствителна към негативните проявления на нашия терен. Затова всяка една грешка се приема така на нощ. Това влияе на футболистите. Те играят по-нервно, по-трудно. За съжаление, нямаме достатъчно късмет и в мачовете, които загубихме последно време, и с Черно море на собствен терен с Локомотив Пловдив, имахме невероятни възможности, които пропуснахме. Това от една страна. От друга страна, когато излизаме срещу другите отбори, струва ми се, че когато срещу себе си срещнаме добре организиран отбор, като че ли на нас ни е по-лесно да играем, по-добре се ориентираме на терена. Когато срещаме отбори от по-ниското така, ниво на таблицата, малко трудно се приспособяваме към играта, а и честно казано, последното третия фактор е липса ни все още майсторство в атакуващ план. Дори и днес видяхте, че имаше случаи, в които прекалено лесно губихме топката. Това за собствен терен е фатално. Все още не е излязъл делегата на Българския футболен съюз след края на матча между ЦСКА и Славия на стадион Българска армия, докато очакаме да стане това и разбира се да сме готови с другата част от интервютата. Това, което остана да видите е първата част от изявлението на Александър Томов, тази част, която не можахте да чуете, докато на пресконференция говореше старши треньора на ЦСКА Стойчо Младенов. Разбира се и първата и втората част от изявленията на Иво Котев, член на управителния съвет на армейците. Първо, преди да се срещне с феновете на ЦСКА, които гневно чакаха Георги Петков да се появи да влезе в автобуса на Славия, след това и втората му част, след като се видя с тях. Разбира се, има и много новини, свързани с другите отбори. Групата на Левски за матча също Локомотив София, Локомотив Пловдив също определиха групата за двубоя с Хасково. Ще разберете много интересни новини, свързани с феновете на Левски, които очакват провокации на утрешния двубой с Локомотив София. Провокации, които ще целят да извадят отбора на Левски от АА група. Има декларация на Националния клуб на привържениците на сините. Малко по-късно ще ви кажа какво заявяват те в тази декларация, какви са цените на билетите за този двубой. Една новина свързана с отбора на Лудогорец, който ще замине в Швейцария в понеделник с полет в 11 часа на летище София. Лудогорец отива да играе в
Швейцария матча с Базел от Шампионската лига. Двубоя е във вторник от 21 часа и 45 минути. Ето сега и как Станимир Стоилов изведе своя тим Астана до историческа първа титла на Казахстан. Водения от Мъри отбор има още два мача до края на шампионата, но е недостижим на върха за преследвачите си и може да се отдаде на празнуване. Астана си подпечата титлата след категоричен домакински успех над Кайсар с 3-0. В групата за двубоя не беше българския нападател Атанас Курдов, но и той ще получи златен медал за участието си пред сезона. Когато Стоилов пое казахстанския тим, той изоставаше на 8 точки от настоящия втори тим в класирането. След силна серия под ръководството и особено в шампионския плейоф, Стоилов изведе тима си до историческата първа титла. Астана записа 7 победи и едно равенство от 8 мача до момента след разделянето на групата и оформянето на плейофните шестици. Стоилов успя да изведе тима си до силно представяне в Лига Европа, като тимът му стигна до четвъртия предварителен кръг на турнира и отпадна от испанския Вилерал на прага на групите. Така Станимир Стоилов стана шампион на Казахстан с отбора на Астана. Ние продължаваме с реклами, след което отново се връщаме тук в студиото.